това е едно несправедливо решение на законодателя от предходни парламенти. Правата в електроснабдяването също са свързани с цените, с качеството на услугата, с възможностите да се начисляват корекции и суми за плащане за отминали периоди, а също така продължава да се събира абсолютно незаконната сума за прекъсване и възобновяване на снабдяването, въпреки че има съдебно решение, което казва, че тези такси са незаконни. Обществен транспорт, сметосъбиране, теми, с които сме се занимавали много и подробно, сме писали поредните препоръки до Финансовото министерство и до Националното сдружение на общините в България, че е крайно време методиката за определяне на таксите, която да отчита таксата според количеството изхвърлени отпадъци, крайно време да бъде приета тази методика. На вниманието на гражданите през миналата и през тази година с голяма тежест са проблемите, свързани с банките, проблема с свръхзадлъжнялостта на българските домакинства и проблемите, които това създава и за тях, и за децата им, и за българската държава, и за хазната, ако щете. Голяма е броя на жалбите срещу колекторски фирми, 41% повече, голям брой жалби срещу фирми за бързи кредити. Това е един сектор, който има нужда от преуреждане на правилата, така че гражданите да получат някаква защита. В момента в институцията работим по проекта на закон за валидност на физическите лица, което е изключително трудна и отговорна работа. Надявам се, че Министерството на правосъдието, към което сме отправили многобройни покани да се включи с експертиза в темата, да преосмисли своята позиция и наистина да направим едни добри законодателни предложения в интерес на българските граждани. България е единствената страна в Европейския съюз, която няма такова законодателство, а в момента Европейската комисия обсъжда проект за директива в тази фаза, който притваря в напреднала фаза. Правата на хората с увреждания също бяха на вниманието на мен и на моя екип. Достъпната среда, програмите за личен асистент, състоянието на медицинската експертиза, проблемите на хората с нея, помощните средства, медицинските изделия, социалните помощи. Всичко това беше повод на множество жалби, като основният проблем тук е същият, както и проблемът на майките на деца с увреждания, а именно, че не се отчитат индивидуалните потребности на човека с увреждания. И всички мерки, които предприема държавата, не са съобразени с тези потребности, което се надявам да се промени с новите законопроекти, които се изработват и от Министерство на труда и социалната политика. Една дума ще кажа само свързана с социалните права и с трудовите права на българските граждани, и то е огромно благодаря към вас, уважаеми колеги. Слава Богу, не се сбъднаха мрачните прогнози по отношение на законопроекта, който внесох и който беше приет от Народното събрание в края на миналата година. Благодарение на вас, благодарение на промените, които направихте, няколко хиляди души до края на тази година, по данни на фонда и на инспекцията по труда, ще си получат възнагражденията. Това са суми, които са в размер на до 5 или 10 милиона лева, в сравнение с тези 257 милиона, които се намират в фонда за гарантиране на вземания. Това са минимални суми, но по друга страна справедливостта ще бъде възстановена в множество български градове сред работниците на нагли и некоректни работодатели. Благодаря на инспекцията по труда, която започна много активна работа по започване на процедури по несъстоятелност срещу работодатели, които не си плащат за работниците, но което е най-важно, дебата, който се случи и в парламента, и в българското общество, промените, които направихме заедно, по данни на инспекцията по труда, действат превантивно на работодателите и една голяма част, повечето от тях, доброволно са си платили на работниците пред риска да влязат на процедура на производство по несъстоятелност. Така че огромно благодаря, свършихме една добра работа по отношение на трудовите права на българските граждани
през миналата година. Правото на образование, благодаря на Комисията по образование и работата на институцията беше представена от доклада от госпожа Дамянова. Правото на здравеопазване и проблемите също от ресорната комисия. За правото на собственост работили сме много и подробно през миналата година с редица народни представители и по темите свързани с правата на земеделските стопани, с възможността на земеделските земи. Само искам да ви обърна внимание на един тревожен факт, че нарастват жалбите срещу инвестиционни предложения, които предизвикват опасности за неблагоприятни въздействия върху околната среда. Това са проекти, свързани с експлоатация на подземни богатства, добив на нефт и газ, златосъдържащи руди, електроенергия от биомаса, унищожаване на зелени площи, изграждане на небостъргачи. Гражданите са все по-чувствителни към всяко посегателство върху околната среда и протестите, които се случиха и в София срещу изграждането на няколко намерения, за да се изградят няколко небостъргача, които бяха подкрепени от мен. Протестите в цялата страна показват, че гражданското общество е будно. Поздравявам и гражданите на Стара Загора, на Трън, на генерал Тошево, на Ъглен, които проведоха референдуми през миналата година, за да защитят чистотата на своите населени места. Смятам да приключа до тук. Следващите теми са подробно описани, свързани с дискриминацията, езика на омразата, работата на националния превантивен механизъм, който е представил, отделен доклад, нашите конституционни жалби, използвам случая да го подчертая, за миналата година са само две, т.е. няма притеснение от злоупотреба на омбудсмана с това правомощие да атакува в Конституционния съд актове на парламента. Но нямаме голяма успеваемост в жалбите до Конституционния съд, трябва да го кажа, с което не смятам, че е прав Конституционния съд, но такава е статистиката. Ще помоля да прелистите презентацията до края, данни за нашата международна дейност, за нашите законодателни инициативи и за неправителствените организации, с които институцията работи. Не знам за финал какво очакване да отправя към следващата година, когато ще правя този анализ, дали увеличаването на жалбите е добър знак изобщо за състоянието на правата на гражданите в България и на българските граждани, дали се касае само на активността на институцията или просто на това, че хората имат много проблеми, по-скоро на второто, но се надявам заедно да успеем да решим една голяма част от тях. Благодаря ви, уважаема госпожо Манолова.